казахте, потребности или ценности и се конкурират за ограничени ресурси. Това последното е важно. Ако всички имаме цялата храна, която ни трябва на масата и не се конкурираме за този ограничен ресурс, ние няма да имаме конфликт. Има допускане, че едната страна е предприела или предприема действия, които застрашават другата страна. Кои са страните в конфликта? Много важно. Значи, ако не знаете, когато са двама човека, които се карат и се бият, е много очевадно, но кои са страните в конфликта? Да си медиатор означава да успяваш да запазиш самообладание, да изслушаш, да чуеш другата страна, да взимаш без да искаш страна. Нали? Казваш се, нали, за мен той е прав. Нали? Но като медиатори ние задължително трябва да запазим неутралност. Не можем да взимаме страна, нито дори един от принципите на медиаторите е, че ако усетиш, че не си неутрален, трябва сам да се откажеш от случая и да го дадеш на друг медиатор. Но ако искате да сте медиатор, редно е просто да изслушате и двамата и да се опитате да ги накарате да се чуят един друг какво, всъщност за какво е спора. Казва, хей, имам този и този спор. Има ли възможност да участвате и да посредничите в тези преговори? 1, 2, 3, 4 години. Няма силата, искам да се върнем точно. И всяка от страните трябва да помогне на другата страна да заволи нуждите си. Не заявените позиции, а нуждите си. Има специално заявление, което се попълва, в което страна А, страната, която е потърсила медиатора, описва какви са нейните, какъв е проблема, какъв е конфликта и какво очаква. След това медиатора се свързва с страна Б и казва, потърсиме страна А и аз съм упълномощен да се свържа с вас и ви каня на среща. Така, страна Б има право да откаже. Те могат да кажат, ние не желаем да се срещаме. Ние ще се видим в съда. Тогава процедурата не може да започне. Тя не е започвала и ние тогава се свързваме с първата страна и казваме, съжалявам, но не можем да ви помогнем. Да, много спокойно примерно се чувства обезкуражен от постоянните критики на Ива към творческите му идеи и нуждата да микроменеджирам. Добре, здравейте, аз съм медиатор, казвам се Максим Минчев. Тук съм за да разрешим вашия казус. Всичко, което кажете, си остава между нас. Тайна на медиаторите. Ще се постарая. Ще се постарая да не взимам страни и да ви слушам. Аз съм Ива. Тук съм, защото с моите приятели Лора и Златин не успяхме да се разберем за един училищен проект. Аз съм обиден, обаче искам... Намираш, че тя е по-лукава и даваш зори и така един вид я напрягаш да свърши работата по-бързо, докато ти си от по-експедитивните си свършва работата на време и като част от проекта, при което Лора е трябвало да се направи проект до крайния срок, въпреки че се е забавила. Как си неутрална спрямо, особено когато станат страните три? Моето послание към вас е да запомните най-важното, което днес научихме е, че когато има две спорещи страни, със сигурност има общи интереси